Здравейте, приятели! Днес магазинът, от който си пазарувам риболовните принадлежности, ме се обариха и ме зарадваха, че са ми докарали новата тролинг макаричка. Ето я, Дайва. Дайва BG 3500. Е, това е кутията. Сега ще направим разопаковането, за да видим за какво става въпрос. Сега аз, когато ходим на тролинг, имам няколко макари, но последната, която беше така моята любимка, си отиде, като се прибърах от Гърция, един злощастен инцидент на пътя. Отвори ми са багажника отгоре, който ми е на покрива, разхвърчаха са въдици, кепове и пръчката заедно с макарата отиде в мантинелата. Поради тази причина трябваше да поръчаме една нова. Ако сте видели последните 2-3 риболова, риболувам с един китаец, Каст Кинг, обаче добър е за по-малки екземпляри, по-малки риби, до 2-3 кг, но винаги трябва да има едно но, защото може да ви удари всеки един момент на тролинг нещо по-голямо, а ние именно това и търсим. Поради тази причина, след много четене в интернет, допитване до познати рибари, колеги, достигнах до този извод да купя тази Дайва BG 3500. Сега, Дайвата е... Ето тук това са спецификациите. Виждате 7 лагера, 400 грама, което не е леко за спининг, но за тролинг си е супер. Абсолютно изцяло метална алуминиева. Всичко е с ротора и с предавателната кутия вътре, която е с всичко е алуминиево. Просто абсолютно морско изпълнение. Виждате 5,7:1. Е предавателното и число и 97 см обира с един оборот. Така, сега, хайде да отворим, да видим какво има в кутията. Ето. Трябваше да отворим в магазина да я погледнем, затова не е в найлончето си. Значи пристига в този найлон. Е опакована също. Та, ето го. Сега ще сложим дръжката, която трябва да е ето тук. Това са инструкции на ползване. Охо! Вижте какъв голям кноп има. О, това е супер! И мек. И доста удобен. Сега ще го пробваме за какво става реч. Ето, държите да не върти макарата и навивате дръжката. Ето, здраво е и в момента е готова да забележете каква голяма и изнесена дръжка, което е доста добро решение и много голям кноп. Признавам, просто е супер, абсолютно гладко въртене. Ето го. Автоматичен затвор. Сега 3500 и 4000 са еднакви. Единствената разлика е шпулата. Шпулата на 4000 събира повече. Иначе и двете имат 8 кг драг. И са абсолютно еднакви на тежина. Имат, мисля, че 2 грама разлика. След 4000 размера, 4500, затвора не е автоматичен. Затвора е само ръчен. Но там все пак, защото става въпрос за големите жени, те вече там макарите отиват над 600 грама. Но искам да погледнете. Абсолютно всичко е алуминий. Много прецизен аванс.
Карбонов, най-важното. Карбонов аванс. Винаги, когато ще имате тролинг макара, ви трябва карбонов аванс. Абсолютно удоволствие прави. Страхотно въртение. Страхотно. Просто е... Не е толкова... Дори не изглежда толкова голяма. Защото 400 грама си мислех, че е някой топус, а тя реално си е една перфектна макаричка. Ето го Air Rotor-а. Макарата съдържа в себе си всички, почти всички нови технологии на Дайва. Трябва да се отбележи. Това същевременно е Air Rotor. Специално вътре направено на шпулата, за да няма преплъзване, за да няма кореми, да се правят възли, когато се ползва. И така. Ето, видим назад. Спира абсолютно веднага, когато дадете назад. Супер! Просто за парите си... Не знам дали може да се намери за тези пари. Макарата струва в България 250 лева. Не знам дали може да се намери по-добра макара за тези пари. Просто ако искате, може да прочетете и ревюта в Амазон. Изключително много са. Който знае език, може да се прочете и да види за какво става въпрос в ревютата на хората. Китайско изпълнение, естествено. Няма как за тази цена да получите японско. Абсурдно е. Но много добре. Много добре. Страхотен кноп. Просто е страхотна. Еми това е. Дайва BG 3500. 8 кг драг, алуминиево тяло, 400 грама, 1 метър почти, с едно завъртане, с един оборот. Има по-малки размери, съответно, ако имате нужда от такива, там вече грамажите стават по-малки, съответно драга е по-малък. Въобще има за всеки по нещо, ако харесвате този тип макари. Това е за сега. Ще слагам конеца и ще ходя на езовира да я пробвам. Другото видео ще бъде с нея, вече на тролинг пръчката ми, да я пробваме на живо и как ще се държи, когато хванем риба. Това е за сега. Всичко хубаво ви желая!